Здравейте! Казвам се Ваня Аврамова. Ще започна с това, че винаги съм мечтала да бъда библиотекар. Тази своя мечта осъществих именно в Унибит, започвайки като бакалавър със специалност библиотекознание и библиография, надграждайки с магистратура библиотечен мениджмънт и завършвайки с докторантура библиотекознание, библиография, и в момента съм заместник-директор библиотечни дейности в Националната библиотека Свети Кирил и Методий. Чувството, че всеки ден стъпвам по стъпките на великите хора, които са съградили този храм, които са дали това знание, което в момента ползваме всички, е чувство, което не може да се изпита другаде, освен в Националната библиотека Свети Кирил и Методий. Това, което ми даде Унибит, мисля, че е изключително безценно. Това е вдъхновение, вяра и сила, че мога, и чувството, че мога да съзидавам, и увереността, че го правя добре. Нещо повече, още в първи курс, когато имах лекции при професор, доктор на педагогическите науки Александра Хуменова, се отключиха в мен като че ли много канали на творческа енергия. Тогава създадох първата си детска книжка "Пакостите на малкия Тим". След това последва друга моя детска книжка "Моливия". Последващите срещи с професор Мария Младенова, например, благодарение на срещата с нея и на знанията, които тя ми даряваше, и опита, който сподели с мен, направих две библиографии, една за Стефан Коларов, една за Мария Младенова. Изключително важна среща за мен по време на цялото ми обучение беше с доцент доктор Любомира Паришкова, с която създадохме литературен клуб Петър Паришков. След това тази инициатива прерасна в "Почетими", която в момента правя с обществена полза. Професор Таня Тодорова, която ми даде познания в областта на разработването и управлението на проекти, без които знания в момента няма да мога да съм на тази позиция и да работя така успешно. Също така искам да спомена и името на професор Тереза Тренчева, която ми даде познания по отношение на защитата на интелектуална собственост, нещо с което се сблъсквам ежедневно в работата си. Така че Унибит не само ми е дал, той продължава да ми дава. Това, което най-много ми харесва и до ден днешен в образованието ми в Унибит, е жаждата за знание. Тази жажда не престава и до днес, и в тази връзка, още докато бях бакалавър, започнах работа в Библиотечно-информационния център на Химико-технологичен и метеорологичен университет, където започнах работа като библиотекар. Занимавах се с създаването на дигитална колекция от учебници, които бяха необходими на студентите, и бях толкова развълнувана и толкова доволна. Така изкарах около 5 години. След това станах първият директор, библиотекар на Библиотечно-информационния център в Химико-технологичен и метеорологичен университет. До тогава бяха само инженери, аз станах първия директор, който е библиотекар. След това станах част от екипа на Националната библиотека през 2018 година. Искам да ви кажа, че станах част от този екип заради доцент доктор Красимира Александрова, която пък е третия библиотекар, който е начело на Националната библиотека и знае и вярва в силата на знанието, в отговорността да бъдеш директор на такава институция. Именно заради това се присъединих, защото ние имаме една обща кауза. Кауза, която и до днес следваме и споделяме и двете. Това, което искам да ви споделя, е, че моята връзка с Унибит продължава и до ден днешен. Продължава с това, че аз и в момента съм хоноруван преподавател в Унибит.
където имам тези невероятни срещи с студентите. Това е изключително безценно за мен. Зареждаме, даваме обратната връзка и ми дава една ясна посока, в която аз не само професионално трябва да се развивам, но и като преподавател, като човек, който може да даде, да предаде знание. Това, което преподавателите направиха за мен, в момента аз го връщам изключително успешно в тази връзка с Унибит, която не престава и се надявам никога да не престане тази връзка с Унибит. За мен той е пътеводната светлина и в професионалния, и в академичния ми растеж. Също така работим съвместно по проекти, като ще спомена проект студентски практики, който вече около 3 години работи. И в резултат на успешно проведените практики, студентите от Унибит се реализират успешно в Националната библиотека. Имаме студенти, които работят в дигиталния център, студенти, които работят в ориенталски отдел, в български исторически архив, в обслужване, в читални книгохранение. Бъдете любознателни, вярвайте в себе си и знайте, че някой някъде там се нуждае от това, което вие ще му дадете.